И здравейте хора, аз съм Алекс и днес ще играем на PES 2016. Сега чакаме да заредиме. Ето, зареди. Да чакаме. Добре. Може и да ни виждате хубаво. И както гледате на камерата, ни лагва така. Дори ще видите. Сега само видим колко време. Добре. Дори ще изключа звука. Ето така. Сега ще изиграем един най-обикновен матч. Ето така. Ами ще изиграем матч от Шампионската лига. Добре. Така, ще е на рандом отборе. Ето, чакай. 1, 2, 3. Добре, айде, тук. Едно, две, три. Добре, ние сме Динамо Киев. 1, 2, 3. Пазакът. 1, 2, 3. О-о. 1, 2, 3. Добре. Ами, добре. Ще започваме пък. Така ще играем. Завиря, добре. Чакай, направо се прехвърляме към малко така преместим. Така. Зарежда. Много време. Добре, започваме. Добре. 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 И засада. Добре. Хайде. Добре. Топката. Добре. Не. Да. Това ще гол. Не гол. Добре, все пак беше хубава атака. Добре. И от тук този се опита да вкара. Добре. Хубаво, добре. Окей, то се тръгва. Пак засада.
Окей. Добре. Дано да спечелим. Оу. Ай, грешка направихме. Оглух. Ули. О, браво, вратарче, браво. Шут. Добре. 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 Паскай. Добре. Окей. Ай, играта. Мале, каква играта. И това е край на първото полувреме. 0-0. Лошо. Само на края на първото полувреме каква града отселихме. Да, добре. И добре, почваме с второто полувреме. Айде, започваме. Добре. Окей, добре. Оу, много лъжи този, бе. Добре. О, не. Опа, и каква грешка тук направихме. Много жестока грешка. Оу. Добре, все пак се махнахме от... Това не може за сада. И това е гол! Гол! 1-0! Браво! Браво! Какъв хубав гол! Вижте само! Вижте какъв хубав, красив гол! Добре, малко ще побързаме, защото... Дай. Трябваше да го направи на 5 минути, друга път. Дано да може да го изиграем за 15 минути. О, тук се намесват. Добре. О, какъв аут! Карай. Добре. Добре, и тук доста ще центрираме, къде гледам.
Окей. Да. Ваща вратар е точно така. Айде, шутирай хубаво. А така. Добре. Дали видео, ейди. Драго е. Това не може. Това е ъглов. Това е ъглов. Добре. Ъглов. Добре. Това ще гол! Не, това е пропуск. Ох, малей. Само видя колко минути. 11 минути, добре. Добре, тук тръгва. Не, той ще... не. Как гледа, май ще е край на второто по време, да. Ето сега след малко, добре. Колко време? 4-5 минутки продължение, добре. И това е край на второто по време. Тук печелим 1-0. И да. Динамо Киев срещу Ейбар. Добре. И да, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да харесал. Дайте лайк, абонирайте се и ще се видим на следващия път. Чао!